Здравейте, потребители на YouTube, аз съм PlayPar Gaming BG и съм част от групата на MMORPG България. В момента играем FIFA 14, пачната с пач за FIFA 15 с най-новите екипи и трансфери. Също в Русия. Сега ще играя един мач на Семикро. 17 минути. Решил съм да снимам всички късите. Всички от мача. Окей. Игори, Франк Игори. Тук ще нещо да не играе от тренер. Афрес. Имобиле! Това беше наистина голям шанс за Имобиле. Левандовски се измъква. Марио Гьоце до него. Дали ще комбинира? Да! Рибери, простете, Рибери. Марио Гьоце се отдръпна. Ето го там в ляво. Блатен тук за намеса. Топката е в Миртрайн. Мисля, че така се чете. Видно се. Франк Рибери. Една стопката към Гьоце. Топката отнета. Алаба. Към Мануел. Рой, спас към Миртрайн. Левандовски. И грешка. Имобиле. Сал. Как му топка? Владен, тук просто не спаси живота. Левандовски, друга сам. Левандовски. Играем пас към Томас Мюлер. Имобиле. Топката да стига до него. Тук му отнета Владен по много смешен начин. Марио Гьоце. Дълъг пас към Левандовски. Той стига до него. Да видим какво ще измисли той и решава да центрира. Доста рикошет се случи. Гемоле. Ровен! Пробистрел! Какво спасяване? Какво спасяване? Къде ще изпълни този ход? Штагер! Решава да стреля! Рикошет. Штагер! Изведеш пас! Изведеш пас! Какъв пас? Кефе! Рибери Суботичката успява да изчисти чрез пас от наказателния полета. Рек, топката
Линията е пресечена, отново имобили, Кел, да, няма да се вече само интересна възможност за тима на Борусия Дортмунд. Ще оставят за фрикик 100%. Ще оставиш да си профукат тази възможност. Близко. Близко. Само вижте. Много близко. Вот. Тренинг в отлична форма. Данте, прекрасна голичка. Много лошо изглежда в паст. Марио Götze! Марио Götze! Центриране! Тук взех много да се превзема. Все пак не съм някой коментатор. Така е коментатор ще. Ала, много добър шпагат. Топката тук не е изкарана. Левандовски, тук може да се организира нещо бързо. Ето че Левандовски, той се измъква, да точно така, той се измъква, става само срещу вратаря, да видим какво ще направи! Тук е и тръгна да стреля. Да е прекъсна. След като ми поглежда. Интересен бък. Тъгна ми стопката и само се изводи. И това беше първо. 0-0. Без мени. Понеже имаме изменени играчи. Продължаваме. Вече навлизаме в 46-та минута. Този матч. Левандовски. Рибери. Интересно решение. Много интересно решение. Рибери. От страна на фланг Рибери. Левандовски е човек, който победи за Саба. Паса минава Götze до топта. Ами какво ще измисли? Тук много се поведе. Толкова много се поведе на Götze. Трябваше да по-късна начка. Данте! В пауза към Левандовски. Левандовски! Гол! Какъв гол, майко! Пробвах да го фалцирам. След спасяването Левандовски не се отказа, той довърши, започна от него и вкара гол. Трудно така се прави. Малко ще променя малко тактиката на игра. Само видите ли. Така ще провърви. Левандовски отново. Пас! Мюлер го достига! Гол! Ето минута и половина по-късно.
Втори гол. Това е истински отбор на Байерн Мюнхен. Просто възхитителен. Ето защо са наистина качествени играчите, защото те го доказват. Сами го доказват. Повечето играчи, които участваха в германския национален отбор, който спечели тази година на световен клуб, играят за Байерн Мюнхен, както и Гьоце, който вкара победния гол срещу Аржентина. Мисля, невероятен отбор има Байерн Мюнхен, затова толкова много ги харесвам като отбор и като национален отбор. Почна кариера, макар и любимия ми отбор да е Ливърпул, бих с удоволствие започнал кариера и с Байерн Мюнхен. Рибери! Гол! Ето още класа, като този класен играч, който е показва. Ще го видите, може да си пуснете по пак и да видите по-добре. Просто нямам думи. Невероятен отбор. Имахме търпение, очакахме до второто по време и започваме да бележим. Суботич. Наистина интересен играч е Суботич, може да го разгледате. Тук да видите някакви негови клипчета. Левандовски. Тук той се обръща много хитро, решава да стреля. Тук какви разминавания се получават? Какви разминавания? Мисля да покажа някои тричета. Само да видя дали съм си включил номерка. Надявам се да ви харесва тази поредица в FIFA 14. Ако ви харесва, пишете като коментар, за да продължа да снимам нея. Бости. Центриране, ровен. О, какъв гол! Какъв прекушет! О май гад! Невероятно просто! Този гол трябва да се види. От техника. И все пак голът е записан на моето име, защото аз отправих удара. Засада. Ще засада. Следващия матч мисля да играя на Professional, тъй като 7-8 е малко лесно ще кажете. Не малко ми всъщност доста. Добре, няма корнер. Томас Мюлер! Тук някакво препречване се получил, защото аз не бях го видя. Засада. Да, мисля да вкарам някой, да ми дам шанс да се изяви. Ето, например, на Шави Алонсо, къде го вкарам, мисля на място на Рибери. Серия. Това е вратаря. Имам двама вратари. Тиаго, мисля да имам възможно на Тиаго. Се чуя с кой го занимавам. Пустете, на Томас Мюлер съм казал нещо. Шави Алонсо, а на място на Рибери с слагам Тиаго. Ой, той е невероятен играч.
съжалявам, че ми иска да се стои. Рибери. Лахам. Се изтърва и се чете лам. Май се чете лам. Да вкара малко свежест. Макар че вече имаме такава. По-точно да дам време да се изявят и тези играчи. Може да спечелят някой титулярен матч. Ровен. Тук интересен скил направих. Направих се, че ще ударя. Окей. Рамос остава сам срещу вратаря ми. Каква беда? О, тук много добър шпагат. Просто нямам думи, тя се справи отлично. Тя го сега с топката. Бързо чеки. Гол. Шави Алонсо просто невероятен. Вижда се, че никога не е излизал в форма. Още откакто е в Ливърпул. Е бил в Ливърпул. После се премести и в Реал Мадрид, ако не се лъжи направо и така. С Ливърпул спечели шампионската лига, шампионска титла на УЕФА. Ето. Край на матча. Последен съдийски сигнал. 5-0. С най-добър рейтинг Робърт Левандовски. Ето ги статистиките. Направил съм 12 удара. Борусия са направили 6 удара. Моите точно са 11, т.е. един е бил неточен, който е бил във вратата. Чертах вратата. А по Борусия са направили 5, което също е с едно по-малко. Тук са точните пасове. Вече те ме разходят с бабцента. Всичките такълс, шпагати, как да го наречем, такива половни шпагати, фаул е 3, жълт картон няма, червен също. Фейрплей може да се каже, офсайд за мен е 1, за тях 3 и корнери 1 за мен. Просто невероятен отбор. Но Бармихен, Робърт Левандовски с гол. Кои всъщност са с голове? Така. Асистенции, Робърт Левандовски с асистенция, Донт с асистенция. С голове са Робърт Левандовски, Шави Алонсо, Ровен. Другите са сменени. Ето и. Франк Рибери и Лингъл и Томас Мюлер също ли. Да се вижда тук долу. В смените. И това е всичко от мене. Ако ви хареса клипът, може да се абонирате, да го харесате. Също така и да кажете дали искате да направя поредица на FIFA или да направя кариера. И скоро ще си купя FIFA 15, може да си видите Ultimate Team. И до скоро. Wanted you to let me in. I guess I should have let you in. Guess I should have let you in. Guess I should have let you in. Guess I should have let you in.